смелост, безкористност и желание да си в помощ на хората. Трите качества, които всеки един пожарникар трябва да носи в себе си. Видинските пожарникари винаги са показвали благородство, смелост, професионализъм и винаги са помагали безрезервно на хората. Напълно подкрепям номинациите на комисията, която излъчи днешните победители в тази годишния областен конкурс. Първият награден за 2017 година е главен инспектор Лъчезар Цеков, началник на пожарна безопасност и защита на населението Кула. Професионалната му кариера в МВР започва през 1989 година. През 2017 главен инспектор Цеков лично ръководи пожарогасителните действия при ликвидирането на два сложни горски пожара в землищата на селата Киряево и Подгоре. Той работи в двете направления на дейност, както и по линия на превенцията, така и по линия на пожарогасенето. И мога да кажа, че се справя прекрасно и професионално. Победител в подраздела изпълнителски състав е инспектор Румен Маринов, инспектор във Видинската пожарна. Инспекторът работи в МВР от 1994 година. През последната година е участвал в множество комисии, комплексни, контролни и тематични проверки. Активно е провеждал занимания в училища, детски градини. Обучавал е членове на млад огнеборец. Постигнал е доста сериозни резултати. Не само за тази година, която учитаме на предишните години, което му прави чест. В подраздел младши изпълнителен състав е младши инспектор Бисер Найденов, командир на екипа в Белградчик. Огнеборец е от 1997 година. През 2017 като командир на екип е участвал в ликвидирането на 48 происшествия. Ние сме един екип, който екип във всеки един момент помага по принцип на всеки един пострадал, нуждаещ от помощ. Честито на наградените и нека винаги да бъдат пример за останалите колеги. Благодаря ви. За новините на Видинвест, Ирена Василева.